Имам въпрос към вас. Ако попаднете на самотен остров, бихте ли яли всичко, само и само да оцелеете? Не случайно ви питам, защото днес ще ви дам няколко идеи и със сигурност ще се зачудите как е възможно в някои части на света хората доброволно да ядат такива гносотии, че дори човек изправен пред гладна смърт няма да посмее да вкуси. Ако в момента ядете, пуснете веднага вилицата, защото ще ви представя 12 толкова отвратителни неща, които обаче хората по света ядат с кеф. Ако все още не сте абонирани за канала, натиснете го вече този бутон, защото направо ми писна да го повтарям това нещо във всеки клип. Също хъпнете камбанката, за да ви известява когато куча нещо ново. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги са тук и тук. А ако случайно искате да разберете за най-големите мистерии, свързани с България, света или пък с Вселената, може да си вземете някои от книгите ми. Супер интересни са. Оставам линкче към тях долу в описанието. Благодаря ви. Бисквити с уси. Всеки е чувал за особените вкусови предпочитания на японците, нали така? Започваме класацията с десерт, чиято основна съставка е уси. Точно така, почти във всеки един магазин в Япония може да откриеш бисквитки с уси. Ако не ви се дават пари по суперите, ето ви рецептата. 200 грама живи черни уси в мрежа, вариш на бърз огън около 5 минути, после ги сушиш и бам в оризовото тесто. Захар на вкус. Всъщност, японците ги клепат често, защото се препоръчват при недостиг на протеин, пък и за лека следобедна закуска. Усите са само една малка част от насекоменото меню в страната на изгряващото слънце. Там редовно си хапват и други буби заради хранителната им стойност, пък може да са им вкусни, кой знае. Меча лапа. Да, знам, сега ще си кажете: ай, Слави, то той нещо го има отдавна в България, бе. Не оставяйте името да ви заблуди. Изобщо не става въпрос за голямото кюфте от нашата традиционна кухня. Обръщаме поглед към Камбоджа, където супата от цяла варена лапа на истинска мечка, барабар с ноктите, се смята за ценен деликатес още от 1500-та година преди Христа. Това е причината по черните пазари на Азия крайниците от мечки да са адски скъпи. Там има цели нелегални ферми за отглеждане на мечки с една единствена цел – да ги ядат. Нещо като нашите свинеферми, но за мечки. Цената обаче е висока. Клетите животни са отглеждани при непоносими условия с една единствена цел – добиването на крайниците им. Тук дойде момента да ви попитам – кое е най-странното нещо, което сте похапвали? Бъдете смели долу в коментарите. Пълнен тюлен с изненада. Тюленът тук всъщност не е най-гадната част от ястието. Ескимосите от хиляди години насам правят един деликатес, наречен кивяк, а той включва пълнен тюлен с разложени чайки. Може да ви се стори крайно гнусно, но там на север това ястие си е направо гурме, особено за дългите и мразовити зими. Значи, ето ви рецептата. Взимате един тюлен, резвате му главата, порвате го и започвате да пълнете с предварително скубани чайки. Няма да ядем перата, не сме диваци. След което зашивате тази красота, пъхате някъде между камъни и лед и я оставате в продължение на точно 7 месеца. За това време чайките ще бъдат бавно разложени от ензимите в стомаха на животното. Така деликатесът става още по-вкусен. Колко точно вкусно ли? Ами, по описание на хора, които са го яли, то е като старо вкиснато сирене с привкус на мърша. Ширако. Ако мислите, че нещата до момента бяха странни, то почакайте да видите следващия деликатес в кавички на братята японци.
Името му е Ширако, което от японски се превежда като бели деца. Спокойно, не ядат деца. Или поне не човешки. Ширакото, скъпи приятели, са репродуктивните органи на риба треска, но е много важно те все още да са пълни с сперматозоиди. Иначе не стават. Това се счита за еквивалента на хайвера и японците му се кефят, защото има мека и кремообразна структура. Правят го на супа, пържат го, че и сурово го прекарват като суши. Вие обичате ли суши? Защото аз направо го обожавам. Дано обаче не съм хапнал някой широко, без да знам. Прилеп. Не се изненадахте, нали? Вече ви е ясно кой си пада по прилепи и се говори, че именно един такъв екземпляр е довел до цяла една световна пандемия. Може да се учудите, но ястията с негово участие са разпространени силно в азиатската кухня, не само в Китай. Там те дори му казват «пиле от пещерата». Начините на готвене са много разнообразни. Мен лично най-ме изкефи рецептата за цял прилеп в купа. Направо как да му устоиш? Вижте го само. Местните дори вярват, че има и лечебни свойства. Може би просто си търсят извинение пред света, за да могат да ядат от тая гняз. В Фиджи пък го сервират печен на барбекю. И ако се абстрахират от външния му вид, вероятно има вкус на пиле. Във Виетнам дори имат цял ритуал, свързан с коленето на прилеп. Нещо като нашето колене на прасета тук. Там обаче са крачка напред и пият от кръвта му. Това обаче е едно ново ниво на гносотия, което дори не смятам да ви показвам. Птиче гнездо. Няма как да преглътнете гнездо от лястовички, но тук говорим за друг вид птица, която познайте къде живее. Китай, естествено. Това тук е саланган и тя прави гнездата си от водорасли и собствената си слюнка, която се втвърдява при досък с въздух. Вкусно, а? Как да устоиш? Всъщност, китайците толкова се радват на тази супа, че спокойно плащат 3200 лева за килограм от нея. Високата цена идва от факта, че салангана прави гнездата си в трудно достъпни пещери и добивът им е много труден. Доста хора умират, опитвайки се да ги достигнат. Иначе самата текстура на гнездото е като на желе и няма никакъв вкус, но хранителната му стойност е много висока. Ако все още не сте повърнали, може да оставите по един палец нагоре за труда ми за тази класация. Едва ли харесвате чак толкова много нещата, които виждате? Както и да е, благодаря ви, но хай да продължаваме, че... Абе, ще видите. Супа от плацента на елен. Ако случайно се чудите, коя може да е най-гадната супа в света, ето ви един кандидат. Представям ви една класика от Шанхай, чиято основна съставка е плацента на току-що родил елен. Знаете, че плацентата е торба, чрез която ембрионът получава хранителни вещества и кислород от майката. Няма нужда да го обяснявам, нали? При раждането обаче плацентата става ненужна. Но не и за братята китайци. Те вярват, че когато я приготвят на супа, тя повишава сексуалната им сила, пречиства бъбреците и подмладява кожата. Като цяло пише, че е доста гадна за преглъщане и затова добавят някои други елементи в нея да подбутват така плацентата, като например пилешко месо или зеленчуци. Морско свинче. Колко от вас имат морски свинчета за домашни любимци? Сигурно не са малко, защото те са доста интересни и сладки. На външен вид. Ако се разхождате из селата на Перу обаче и видите да притича някой морско свинче, трябва да знаете, че то не е домашен любимец. Перуанците гледат на тях, както ние гледаме на кокошките. След като морските свинчета там стигнат до определено тегло и размери, те са готови за кланницата. Могат да се сготвят по много начини, но определено един от най-гнусните е сервирано цяло и то печено с някаква салатка като гарнитура. Това ястие датира още от времето на инките,
които са си похапвали доста от тези животинки. Хакарл. Сега отскачаме на север при исландците, които направо си умират по месо от акула, което е изгнило напълно. Ако се чудите за техниката на приготвяне, то тя е много лесна. Просто хващате една акула, чистите вътрешностите й, след което просто оставяте да изгние. Когато миризмата около нея стане толкова отвратителна, че ти се приисква да побегнеш с 200, то значи е готова. Може да се учудите, но това е викински деликатес и те са го похапвали по време на дългите си морски походи. Идеята зад гниенето е да се елиминира амонякът в месото от акула и то да държи по-дълго време. Според разкази, вкусът не е чак толкова ужасен и прилича на варена риба. Исландците похапват хакарл по Коледа и Нова година и подбутват с картофена ракия. Биещо сърце от кобра. Преди години четох една кулинарна книга за пътешествията на Антони Бурдейн и бях направо втрещен от разказа му как виетнамците си ядат спокойно биещо сърце от кобра. Това там е толкова разпространено, че дори се практикува като спорт по телевизията. Идеята за ястието е да се улови кобра, да се разреже и извади сърцето й и докато още бие, да се изяде. Виетнамците вярват, че така ще наследят силата на змията. Докато още преглъщаш, все още усещаш в гърлото си пулса от биещото сърце. Просто... наистина нямам думи. Пък и ако нещо ви приседне, там ще ви посъветват да си подбутнете и така с кръвта на кобрата. Просто са уникални. Ако сте решили да пробвате, спокойно. Отровата е в главата и няма нищо да ви стане. Чибрео. Ако си мислите, че само азиатците ядат гадости, то тогава нека се пренесем към майсторите на Европа в тази категория. Италианците. Надали ви е хрумвало, че спокойно може да си ядете гребена на петел. Е, тогава ви представям чибрео. Гозба от всички отпадъци, след като заколите един петел. Гребени, дробчета, сърца и забележете, тести си. Нищо не отива в кофата, освен клюна и перата, разбира се. Има ли българи в Италия, които гледат? Обозначете се долу в коментарите и ми пишете дали сте пробвали от тази вкусотия. Дуриан. Сега ще ви разкажа една моя лична история от Тайланд. Когато заживях там, исках да опитам от всички плодове, които предлагат. А те са наистина много и доста разнообразни. След като минах през рамбутани, мангустини и джакфрути, дойде време на един огромен и бодлив плод с името дуриан, който продаваха и сергиите. Взех си един и се прибрах в квартирата, нетърпелив да го пробвам. Грабнах ножа, резнах го и само секунда по-късно трябваше да побегна от стаята, защото миризмата беше толкова силна и отвратителна, че щях да повърна. Нещо като... как да го опиша? Вкиснати чорапи с привкуси на пържен червен пипер. Охраната дойде и започна да ми се кара, защото този плод е забранен за внасяне в хотелите, именно заради миризмата. Върнах се в стаята, която беше станала направо необитаема, сложих го в една турба и директно в кофата, на 1 км от хотел. Месец по-късно обаче все пак задоволих любопитството си и го опитах, нали, навънка някъде, и да ви кажа честно, не беше чак толкова лош. Леко лют, а бе странна работа. Агнешка главичка. Няма как да не минем през ястие, което се консумира и в България, макар и корените му да са от Близкия изток. Наистина не знам как хората могат да сложат на трапезата си глава от животно с изцъклени очи, изплезен език и оголени зъби и да го наричат деликатес. За някои хора обаче това си е мега вкусно, като например в Иран, Ирак или Казахстан, където яденето е цял ритуал. Най-възрастният взима блюдото с главичката,
отхапва една хапка, след което подава към по-младите. Абе, пълна гадост и заслужено място в челните позиции на това видео. Я сега ми кажете, ама напълно откровено долу в коментарите. Кое от всички ястия, които видяхте, ви се стори най-гнусно, че чак така ви се повдигна? Но имайте предвид, че все пак съм подбирал снимките да не са прекалено гадни. Та, това е за днес, приятели. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала. Става супер лесно. Ето отгоре. Пляскайте вече и тази камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако пък случайно имате време и ви се гледат още готини видеа, вижте ето тези двете тук. Гарантирам, че ще са ви интересни. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!